Представи си сияние и блясък, нещо, което осветява цялото небе. Всичко сякаш замира и се спира, все едно на влизане на нови светове. Като забавяне на времето, ако можеш да местиш всичко, ако като пъзел можеш да подреждаш, пренареждаш, какво би направил? А може би можеш да огъваш реалности, а може би може да прескачаш във времеви линии, нещата, които желаеш, може би ги искаш толкова много, защото в друга реалност са вече твои или са били твои. И душата ти сега отхвърля всичко и всички, за да подреди тази реалност и собствения си свят. И всичко, което те заобикаля, за да стане така както трябва, за да пасне, направи собствената си реалност. Построй собствения си свят.